Да сме наблизо, няма. Нико, я кажи на камерата, къде си сега ти? Чехия. Кой град? Прага. И как е тук? Супер ли? Ти си в кралската градина. Кажи в Аса. Кралската градина съм. Ами ти ще станеш краля, сигурно. А ние идейте на фонтана. Да вас снимам. Дали? Да. Аз имам такова телефон. Снимай с фотоапарата. Това е Прага. Птицелка. Обърнете салата. Чакай с малко. Мале, много хубаво. Нали? Да. Дворците там. Къде? Там на сада. Не говорим. Давай надолу. Пис! Ей, от тук има по-яка гледка, виж как горе. О, да! Аз пък имам рисунка. Да, но вие двете като забравяте. Знаеш на коя игра ма да разпочва мила сестра? Но аз думичките тя игра в мама. Думички. И познахме там, де бяхте зацикли. Не, лъда намерихме в интернет. Не, той дето... После са чуйте, къде са?